Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на TikTok. Това е последният клип, в който ви напомням, че тази вечер от 19.00 съм нажил във Facebook страницата ми, която може да откриете долу в описанието и там ще може да гледате GTA 5 Roleplay филм. След това записът няма да остане, така че който го гледа наживо, той ще го види. Не е нужно да имате профили, просто може да цъкнете на линка и да гледате. И разбира се, ако искате още TikTok реакции, не забравяйте да пръсите лайк бутона и да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. А сега да видим какво ще открием днес. Тази си гледа нещо на телефона. О, гледа мъже, само че се е свързала към телевизора и е забравила да го изключи. What? What the fuck are you doing, bro? Майко мила! What? What? Ужас! I need some sugar. Добре, това наистина е кофти, когато си мислиш, че никой не те гледа и си разглежда спокойно някакви неща и в следващия момент осъзнаеш колко си сгафил. What? Е, това е брутално! Вау! Много добре му се е получило. What? Топич не е реален. Нещо не се получи. Тази ще се отдави. Казах ви! Майко! Ужас! Когато трябва да говориш пред класа... О, това ми се случва толкова често. Само, че не в клас. Значи, винаги когато трябва да си най-сериозен, погледнеш някой в очите и ти стане толкова смешно, че се чудиш къде да се закопаеш. А пък в други ситуации хората разправят смешки или цялата компания се смее и ти седиш и така. Това е лепило. Мале, тази ще му прави пранк. Интересно. Мале, ужас! Добре, така няма ли шанс да му изгори кожата? Все пак това е лепило. Не знам. Може би е слабо. What? А, вече се досещам какво иска да му направи. С едно кожата му се бели. Winter, are you а как не се събуди? Аз пия толкова леко. Baby, wake up! Something happened to your face! It's peeling so bad! What's happening? What the fuck? Wow! Мале! Този се побърка! Ужас! Добре, това определено беше наистина гадна шегичка. Но пък дали не беше и ей толкова нагласена, защото както казах, мен само някой да отвори вратата или да чуя, че стъпва и вече съм буден. Не мисля, че има ситуация, в която някой да е влязъл в стаята и аз да не съм се събудил. Просто колкото и тих да бъде човек, аз едно съм буден през цялото време. Добре, щом като ти си имаш любовник, що пък и аз да си нямам любовница? А, и твоята любовница е прахосмокачка, така ли? Гениално! Е, да, ама знаеш колко смучи. Защото е свикнала да смучи боклуци, затова. Ооо! Като слушите да си почисти. Добре. Тежко! Този пич намери нещо. Златен пръстен? What? Oh my God. Какъв късмет само! Джакпот за тоя пич! This is my voice. One day in Bulgaria. Добре. This is my voice. One week in Bulgaria. Ще си паха тази държава, бате май. Окей, финал определено наистина много ми хареса. Представете си какво щеше да бъде, ако грешните форми в български язик бяха правилни. Я да видим. Любимите ми животни са коньовете и маймуновете. Това звучи селски. Моля да уведомите уважаемите господини, че решението вече е взето. А, бата, толкова писане, така ме болят пръстовете.
става хора, днес ще ви покажа как можете да си хванете домашен любимец. Добре, да видим какъв ли ще бъде този домашен любимец. Чакай, това пира ли е? Окей, това беше брутално. Докторът ме завърна да пия. Или да пия само по една чашка. Затова тази вечер в събота пия една чашка и се прибирам. Мале! Здравей, приятели. Ужас! То тази чаша беше колкото цял бидон, бе, приятел. Мали. Какво е това? Мале! Ужас! Колко ли яко ще си скъпи това пич? Вай, представям си това, ако някой на мен ми го направи директно, излиза ми бой. Здравей, котенце! Вау! Този звук! I love you. Слушай, кой е моето момиче? От тук нататък ще правим каквото аз кажа. Що по какво ти кажа? Защото си вързана за мене. Не е такова. Изобщо не ме интересува. Аз това съм случен. Продняр си. Окей, това не го очаквах. Очилата са счупени. Тази май беше тръгнала да ги лепи. Какво прави другата? А! Тъг лайф! О, колко откачени хора има. Are you ready, man? Ready. Готов ли си? One, two, and three! А, забави се накрая. What? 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 Yeah! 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 Какъв базик само му направиха? Този играе на VR. Не му завиждам, това заболя. Така, ученици, днес се изпитваме. Ай, даскало. Уфай пак, аз всичко отстани всичко аз. Ами няма, аз не съм учила. Имаше цяла седмица. Цяла седмица имаше да учиш. Ами да, една седмица за кое по-напред, бе? Да спа, да хода на работа, да ям. Ти знаеш колко трудно ги съчетавам нещата? Ами виж сега. Не, няма да гледам. Ти виж. Аз сега ставам и си тръгвам. Айде отсъствие. Чао. Ще имаш отсъствие, ама не изтръгвам. Не, аз госпожа до туалетната, от тя мой ли? Учениците веднага се връща и тук си сядай на мястото. Ама на не ми се пикай! Чао. Ай, ще се... И забрах си парите. Госпожа, моли това ли е позже да ги върна? Освен отсъствие, май ще има и бой. Учителите по физика, химия и математика си мислят, че и аз трябва да стана някакъв физик, химик, математик и ми пишат на дъската някакви формули, аджаба, дия тази трябва да знам на Исус ли, вели? После идва момента на... А, Даниели, съжалявам, една точка не ти стига за три. Ау... Ми, госпожо, нали си много добър математик? Да, разбира се. Ми тогава бъдете и добър човек и ми добавете просто една точка. Ау... И проблемите до тук не спират. Wi-Fi няма в училище. Как аз да си направя после снимка, видео, нещо де да забавлявам хората, като аз съм на училище и няма Wi-Fi, бе, брат. Докато сме навънка в междучасие, всичко е наред. Влезеш ли в час, всичко живо почва парди около теб, до теб, направо е пълна смрад. Естествено, след всичко това нещо на теб са хой вече по голяма нужда. Отидеш в туалетната вече затисната и така е излязъл човек и направо сядаш, поглеждаш на него и... What the fuck, лек, няма туалетна хартия? Никога няма туалетна хартия в тия кенеф, е маняк. Тук между другото е прав и ми е странно защо наистина няма туалетна хартия. Може ли да ми изпееш песничка за лека нощ? Да. Естествено, слънчице мое. Да видим. Зави се, бе, не ти е студено. Да. Напипай го, ръцете твои, нека то да си играе. Мамо? Нутела и лук. Какво ще прави тази? А, не. Това ще бъде отвратителна шега. Ужас.
Направо бих повърнал се такова нещо. Дали ще му хареса? Окей, определено не му хареса. Как го изплю само? Това пък какво е сега? По-добре да не го бях гледал той. Откриваш се. Студ. Завиваш се. Ад. Краченцето. А. Ужас. На мен колкото и да ми е жега, просто винаги спя за вид. Не мога да спя, ако една част от тялото ми е открита. Което не знам на какво се дължи, така съм свикнал. Печени айфончета? И защо? Але, значи да стане зад шимане. Спирам полиция. За това, че е говорил по телефона и той такъв си отхапва. И тази е ладъфа. Така си грозен, но под хубавата светлина пак си грозен. Ужас! Тъжно. Ами хора, до тук ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!